находимся в городе Бургас, возле морского казино. А вы любите бегать за 7000 леов? Мини-маратона Галерия Рън, който се организира съвместно от МОЛ Галерия Бургас, съвместно с Nike, с подкрепата естествено и на община Бургас. Имаме 4 категории общо, които ще бягат днес. Имаме деца, имаме категория от 15 до 17 години, старта ще бъде тук след малко. Имаме и категория 18+, която сигурно ще бъде най-атрактивната категория. Категорията 18+, имаме около 200 души записани и общо хората, които ще участват в Галерия Рън, ще бъдат може би над 300 души от град Бургас. Казах, че маратона е мини, защото трасето ще бъде само около 5 км, няма да бъде голям маратон, който да се тича примерно 2 часа и така нататък. Идеята е повече хора да се накарат да спортуват и най-вече да покажем на децата на Бургас, че трябва да водят по-здравословен начин на живота. Перед забегом люди разминаются абсолютно по-разному. Старт к началу забега давал мэр города Дмитрий Николов. Бургасе очень серьезно относятся к спорту, поэтому некоторые участники на марафон приходили с тренерами, а некоторые даже На марафон я, конечно же, пришла на каблуках, поэтому мы не бежим, а едем. Помимо основного марафона на 5 километров, возле МОЛ Галерии проводился сплинт на 60 метров. Аз мога да кажа, като човек, който се занимава с лека атлетика, че това е най-голямото мероприятие, което се провежда в България с най-голям награден фонд, свързан с частния бизнес. За първи път частния бизнес инвестира в здравето на децата с награден фонд над 7000 лева. Това е да апелираме младите хора да спортуват, защото спорта е дисциплина, спорта е здраве, спорта развива и психика, и физика, и ум. И смятаме, че всички трябва да спортуват. Благодарим на всички и очакваме ги отново, защото сме решили да превърнем това събитие в традиция и всяка година да се провежда. И най-вече благодарим на община Бургас, че
че ни подкрепиха и че заедно с тях успяхме да постигнем такъв висок професионализъм. Теперь мы отправляемся на торжественную часть мероприятия.